Председател, господин Димитров, очудвате ме. Аз от доста време живеех с мисълта, че вие сте представител на либералното в дясната част на залата, но днес научавам с изненада, че човешките права и по-специално универсалните права подлежат на дебат. Това ли е представата ви за пряка демокрация? Да, да отворим една енциклопедия на политическата мисъл на Блеквел. Наистина много хубаво произведение, добър алманах, издаден през 72-а година. Там е отразено това, което вие изразихте като политическа теза. Мнозинството управлява над малцинството. Мнението надделява. Това ли е обаче демокрацията в днешно време, господин Димитров? Или е това, което хой ти, заместник държавния секретар и заместник председателя на комисията Франс Тимерманс казват, че една демокрация в днешно време не може да бъде демокрация, ако не е либерална, ако не пази правата и на малцинствата? Как бихте се почувствали, ако Българската православна църква реши да инициира референдум, не дай си Боже, за това тя да бъде единствена в този сектор, в християнски? Не е субект на закона. По пътя на Виктор Орбан ли ще вървим и Унгария, се чудя аз? Когато ще променяме законите и ще отнемаме права, така че да регулираме определена конюнктура към определен момент. Да, там променят и конституцията на всеки 5 минути, само и само Виктор Орбан да се укрепи на власт. Но не мисля, че това е пътя. Не мисля, че поставянето на съществуващи права на дебат е пътя на демокрацията и развиване на демокрацията. Точно обратното. Разширяването на правата, гарантиране на повечето права и укрепването им в законите. Благодаря ви.